Реших да науча сина си да използва технологиите ползотворно. Разбери как. Казвам се Вили и записах сина си Християн, който е на 8 години в Soft UniKids в първа група. Записах детето си, защото мисля, че е много по-ползотворно да влагаме неговото време в неща, свързани с компютрите, отколкото безцелно да седи по цял ден на телефона и да губи времето си в къси клипчета, които гледа, или игри, които по никакъв начин няма да са му полза за напред в бъдещето. Детето остана доволно още след първият урок. За нас естествено това беше много важно, за да продължим да го водим. Другото, което много ми харесва, това е, че мога да присъствам на урока и да видя как всъщност преминава един такъв час и естествено професионализма, който е на учителите. За нас това е абсолютно достатъчно, за да продължим да го водим. Моя съвет към родителите, ако видите наистина, че детето ви се насочва в тази сфера с технологиите, не го оставите да си губи времето и мозъчните клетки в телефоните, ами го запишете в Soft UniKids, където наистина това, което научи, ще му бъде в полза и в училище, а съм сигурна и за напред в бъдеще.